enjoyed working with you. Ain't had so much fun since the Region 9, pal. Anyhow, if you need anything, you call on me, you hear? I always remember those I served with, and I'm sure I can help you out, you hear? Та здравейте отново, аз съм Звездонощ и так му отивах да сейфам, при което, както предполагах, филми се обади. И сега имам мисии при него, ето там на онова П ми излизат. Ей. Спуках се. Спуках се гумата на колата. Окей, аз няма да съм с тая кола. Ще вземем тази. Делюксо. И да видим какво иска Фил. Той беше някъде на... на края на света, ще я кажа. Уоу! На такова автоморга или нещо такова имаше вече. Ове. Нещо хищно се справям с карането. Хайде, Фил, къде си? Вау! По-лошо от това не мога. И да искам не мога по-лошо да карам от това. А не, зарязваме тази кола, тя е непоносима. Вземам следващата непоносима. Аха, ето го Фил къде е. Фил's place. Поема тука. Ууу. Има военния джип Патриот. И нищо особено. Живее в някаква каравана, естествено. Ко става Фил? Гънрунър. Bill, run! Run! Whoa! Ah, wait! Never get a naked flame too close to one of Phil Cassidy's moonshine steals. Shit, Phil. You drink that stuff? Hell, you don't have to drink it. Just a good whiff will set you off. Ah, wait! Listen, Phil. You said you could fix me up with some firepower. Sure thing. There's some Mexican gunrunner. Been doing me for business of late. He does his weekly runabout now. Hey. Ram his hardware off the back of his trucks before he goes to ground. And you'd be doing me a favor while you're at it. Then finish him off. Значи някакъв... Де беше хангара? Ще вземем това. Това не знам какво е. Някакъв, който трябва да блъскам камиона, за да събера... ще има различни неща на картата. Добре, като стигна до тук ще видим при кой отивам. Защото те може би се движат. Въпросът е, че стигна до тук. Така, единия... Май върви по моста, може би, но затова ще завия на... сам. Не, нямам тайм лимит, сякаш. Къде си? Ето то. Не трябва да блъскам. А? А, сега трябва да го взема това. Не можа да го взема. А, тап. Ясно. Следващия. Поне карат бавничко, то сигурно ще му стреля. Ох. А, така, спука на мен гумата. Hey!
Hai umri de. Acum obiceaș. Wow. Опа, то още му гони. Окей, отиваме до следващите. Ще се радвам, ако това ме остави под някое време. И ако мога да си оправя колата. Къде са другите, нека видим. На същото място. Ще взема тая полицейска. О, този още му гони. Няма, сега съм с по-бърза кола. Ще смятам да му избягам. Сега дали ще е на пътя или на моста? А, е тук. Тоска, къде ма стреля? Уоо! Те всичките хора след мен ли идват? Ела те. Уау, не, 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 не! Какво? Рейч на Макс. Дори нямах шанс, то просто ме прегази. Айде пак. Тъй, това няма смисъл да го гледаме пак. Някакви оръжия да ми беше дал поне. И оръжия нямам. Дали се пробвам първо се стоя тук тогава? Да видим дали тея многото хора ме подгонват. Така, хайде, хайде, хайде. А, не, не мога сгазвай. Животно. Умри. А, така. Не мога сгазвайте. А, тук камиона ми е още тук. Хайде. Качи се. Да, тото с камион не е. А, не. Там е сегашния камион. Забравя. Така. Идва ред на следващия. Те дали мога да им видя сметката сега? Така, например. Или пак ще дойдат. Идват ли? Да, идват. Тос пък къде има стрега? Може ли да се измъкна? Уоу! Не! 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 Може ли умреш ти? Мерси. Някой друг жив? Така. Тем да вземам полицейската. О, някой умря без да иска. И тъй като гледам, ми остава само един да догоня и да убия. Имам реален шанс да се справя. Оле. Още един с мотор ма гони.
тази кола не се иска да успея да я убия. Преди да... Така. И остана само това с мотора. А, те са двама. Така. Остана един. За който смятам... А, не е един. Не виждам. Май успях. Сега да взема оръжието. И трябва да довърша останалите хора. Нямам хелп, нямам броя. Къде сте? По пътя. А, те май са тези, дет не ги убих тогава. Мога ли? След като много-много не бързам. Да взема и тая пожарна кола. И да ги пръскам. Ти от тях ли си? Да. Те продължават да си ме гонят. Така, пръскалото, да го дигнем малко. Как се дигаш? А. Значи стига да не си излизат от колата, ще бъде чудесно. Тоест много бързо умря нещо. По-бързо. Ръвите нямат края. Кога трябва да убивам? Тук играем на... Като рицарите, деца засилват един срещу друг и се блъскат. Може би след още няколко удара. Те се опитват от мен да убият. И аз тях. Много нависоко стрелям. Не мога да обърна. Аре запалете се, бе. Много се проточи. Много здравите с камиони нещо. А не, това е защото някой просто умира от техните хора. Ма нищо не се случва с камионите, които трябва да удрям. О, лошо го избрах това. Хайде. Не ги виждам камионите обаче. Явно ги няма. Чувам пак да ги блъскам. Идоха. Бум! Така. На този момент ще се получи работата. Там да се оттегля. И естествено още мотори. Фу!
Сега се да се оттегля. О, това е моя завитка. И да се засиля, за да ударя сегака на челно. Камена ми е... Моята пожарна кола обаче е в лошо състояние. Сега ще се опитам пак да обърна и пак да се засиля да ударя. О-о-о-о! Дано това ги убие. Фу! Полицейската кола. Ще взема това. Това. Хайде. Е, сега би трябвало, след като ще съм с полицейската кола, да съм на достатъчно ниско ниво, да мога да стрелям странично по канала. И сега най-вероятно ще го чука един път и той ще... Ето. Вау, това беше трудно. Но пък очевидно е възможно да миниш мисията без броня и без... без допълнителни оръжия. Което е готинко. Та, надявам се, че ви е харесало. Фил явно няма повече мисли за мен за сега. Макар че мисля, че ще има. Така че ще се видим следващия път. Чао!